галерия Георги Машев. Любители на изкуството, както и негови колеги творци, се събраха на откриването на новата му изложба, носеща семплото, но ясно заглавие живопис. Тя съдържа картини, създадени през последната година, като изключение правят едва 2-3 творби, които са от по-ранен период. В изложбата на родения в Радилово художник преобладават пейзажите, но авторът е представил и няколко свои абстрактни произведения. Един художник винаги си има вдъхновение за рисуване от природата, от различни емоционални състояния. В основата на красивите пейзажи стои както фантазията на художника, така и конкретни места, послужили му за вдъхновение, но пречупени през неговия живописен свят. Илия Тончев се занимава с изкуство от края на 70-те години. Член е на Съюза на българските художници, групата на пазарджишките художници и клуба на художниците в Пещера. Има множество самостоятелни изложби в София, Пловдив, Пазарджик и Пещера. В словото, с което откри новата изложба на колегата си, пазарджишкият художник Коко Анастасов заяви, че според него инициалите на Илия Тончев означават също така и изключителен талант. Любителите на изкуството могат да се насладят на творбите на автора в галерия Георги Машев в Пазарджик, като изложбата ще продължи един месец. И днес беше обявен жълт код в няколко области на Северна България заради интензивни